даже ще излъгне. Златен ще направи. Абе, дали няма да ни е по-готино, ако поискаме не цигари, ами такива цигари да се свиваме ние. Но здраве! Ще пушиме първо, ще пушиме по-малко, след това ще имаме играчката да го завиваме. Айде го Някой готин тютюн. Какво пиеш? По-яще. Събрали такова? Така си ги павкаме много. Ще имаме предложение за брак. Big Brother. Обичаш насам, бейби. Предложение за брак, малко ми е притеснено. Чакай. Момчето малко виното си казва. Ама кажи му да ти пусне сватбения маршмало. Big Brother, може ли музика малко? Сватбен. Одобрявам, Биг Бос. Що да не мърш? Ама трябва на колене. Пръстена. Ще направя предложение, искам музичка да се отпусна малко, притеснено ми е дали. Стой тука. Колко хубав. Стой тука. О, с камък. Много вика с камък. Беги, айде. Не бе, стой тука, не. Айде, аз съм те кум. Не бе, ще ни лиши от шоу. Имаш. Искаш ли да ти извикаме? Не. Ще извикаш ли, Айде, Ани? може ли да извикаме за момент? Искаш ли ти? Аз ще Да, кажи, че е спеш. Big Brother, ще помоля за музика, защото предложението ми е... Ние ще пеем. Айде, сватбения марш! Сватбения марш! Това виното, това моето е голяма работа. Мрако е, а? И аз си пете две чашки, като ми каже да си увием ръцете. Ако ти кажа не, какво правим? Паци, ти имаш Пак ще изпиеме чаш! Къде ми е Пак чашка? ще пия.